Здравей, прекрасна света душа! Много съм щастлива отново да сме заедно. Аз съм Силвия Захариева от Аз мога, ти можеш и днес отново те каня на едно вълшебно пътешествие, което се нарича Солана и дървото на живота. Настанявай се удобно. Започваме. В дълбокия мрак на Вселената, където звездите шепнеха древни песни, съществуваше царство, което не бе подвластно на времето. Там, сред мраморните куполи и градини, изпълнени с благоуханни цветя, се роди девойка на име Солана. Казваха, че в нощта на появата й две луни се преплели в танц, а мъдреците на двореца видели знамение, че тя ще бъде тази, която ще разгадае тайните на душите. Но съдбата обича да крие даровете си зад булон от забрава и Солана, отгледана сред суетата на хората, не познаваше предопределението си. Изгубена в сенките на собственото си сърце, тя усещаше, че нещо в нея я зове, но и нито знаеше откъде идва този шепот, нито дали е истински, а още по-малко какво да направи с него. И така продължаваха дните й, докато в една нощ, макар и светът да спеше, настъпи деня на разкъсаната завеса, в който старите учители казваха, че завесата между световете е най-тънка и проходима. В този момент Солана чу глас, тих, шепнещ като вятъра между листата, но в същото време ясен като утрената светлина. Солана, време е да видиш! Тя застина на мястото си, докато вятъра нежно разрошваше косите й. Откъде идваше този глас? Беше ли реален или просто бе игра на ума й? Солана обгърна тялото си с ръце, усещайки хладината на нощта, но в същото време и странна топлина, разливаща се в гърдите й. Кой говори? Прошепна тя, след като се огледа наоколо. Нямаше отговор, само тишина, която тежеше повече от всяка дума. Ако това е сън, защо усещам всичко толкова истинско? Помисли си тя, а вътрешен глас, различен от този, който чу и прошепна. Довери се, довери се. Трепет пробягна по кожата й. Тя стисна юмруци, задържайки дъха си за миг. Беше ли готова да разбере? Беше ли готова да тръгне по път, от който може би нямаше връщане назад? Интуицията й изкрещя. Да! Добре, води ме, прошепна тя, приемайки пътя, който й бе предначертан. Сърцето й отговори преди разума. И тогава, сякаш водена от нишка, изтъкана от звездни лъчи, тя направи първата крачка, а след нея още една и още една и още една. Невидимата нишка я теглише напред, през мрака, през неизвестното. С всяка стъпка нощта оживяваше. Сенките трепереха като стражи на скрити истини, а дърветата прошепваха думи, които разумът ти не разбираше, но душата й усещаше. Накрая тя достигна до огромно вековно дърво. Кората му бе прорязана от златисти нишки, които проблясваха в нощта, сякаш пазеха древна тайна. Солана докосна дървото и почувства топлина, която се разля в тялото й като жив огън. Очите й се затвориха бавно, а
а в следващия миг усети, че вече не стои в гората. Тя се намираше пред огледалото на истината. То не бе направено от стъкло, а от жива светлина, трепкаща като водна повърхност под лунната светлина. В него не се виждаше просто отражение, виждаше се същността й, всичките й страхове, болки, съмнения. Те се вихреха като сенки в образа й. Но в самото сърце на този хаос имаше нещо друго. Едно пламтящо ядро, чисто, сияещо като звезда. Гласът отново прозвуча, но този път идваше отвътре, от самата й душа. Това, което виждаш тук, е твоят най-дълбок страх и твоята най-голяма сила. Солана се взря в отражението си, а пулсът и ускори ритъма си. Виждаше как страха й оформя сенчести фигури, как съмненията й се вият като буреносни облаци. Но в същото време, в дълбочината на този хаос, проблясваше онази светлина, топла, чиста, необятна, която винаги е била там. Изведнъж Солана осъзна. Всички страхове, които я преследваха, всъщност бяха нейните собствени думи, нашепвани през годините на несигурност. Всички болки, които я измъчваха, бяха просто уроци, чакащи да бъдат приети. Силата не беше отвън, не беше дарена от звездите или скрита в някакво мистично заклинание. Тя винаги беше в нея. Шепотът на истината беше винаги там, но тя, така или иначе, никога не се бе осмелявала да го чуе. Солана вдигна бавно ръка към отражението си и усети как длънта й потъва в сиянието. Страховете й се разпадаха, но не изчезваха. Вместо това се превърнаха в светлина. Вливаха се в сърцевината й, приемаха формата на нейната истинска същност. Усети, че тези страхове никога не са били нейни врагове, а велики учители, които са я подготвили за този момент. Сълзи потекоха по лицето й, не от тъга, а от едно дълбоко, непоклатимо разбиране и приемане. Тя не беше слаба, не беше изгубена. Винаги бе носила в себе си тази светлина. Но сега, най-накрая, я приемаше напълно. В този миг и дървото зад нея разцъфна, разнасяйки аромат, който напомняше за всички спомени, които тя бе загърбила. Мигове на радост, болка, растеж. Листата му зазвъняха като звънчета, създавайки мелодия, която докосваше и най-дълбоките струни на душата й. Светът се разтвори в това усещане. Всичко, което беше, всичко, което някога щеше да бъде, бе събрано в един миг от вечността. Когато отвори очи, тя вече не беше същата. Завърна се в своето царство различна. Не защото светът беше променен, а защото тя вече виждаше истината в него, в себе си също. Съзнанието, което носеше в сърцето си, Солана не можеше повече да остане безмълвна. Тя започна да споделя своите прозрения с хората, разказваше за страховете, които могат да бъдат прегърнати,
а не отбягване за болката, която всъщност е пътеводна светлина. Учеше ги да се вглеждат в собствените си отражения, не с осъждане, а с любов и разбиране. Малко по малко думите й започнаха да променят царството. Хората започнаха да виждат своите страхове като предизвикателства, а не като пречки. Те се осмеляваха да следват сърцата си и да слушат собствения си вътрешен шепот. Една вечер, когато звездите сияеха особено ярко, един стар мъдрец се приближи до Солана и рече: истината не е дар, който човек може да пази само за себе си. Тя е пламък, който се предава от сърце на сърце. Ти изпълни мисията си да говориш истината и да я споделяш с другите. Солана се усмихна. Тя знаеше, че нейното пътешествие никога няма да свърши, защото всяка споделена истина ражда ново пробуждане. И така, с всяка дума, с всяка среща, с всяка искра светлина, тя разпространяваше знанието нататък, като нежен, но неустоим шепот на вселенската истина, който никога да не заглъхва. А ти, можеш ли да чуеш шепота на своята душа и да погледнеш в огледалото на истината?